Здравейте, приятели! Аз съм в Чавдар. Днес е един много интересен ден, който аз не предвидих да съществува. Трябваше днес да седя и да обработвам цял ден. Но в 10 часа някъде решава Стефан от Budabass Tape Company ми се обади да ми каже: Дан, свободен ли си днес? Аз бях такъв като може да се каже. И така се озовах на летище, изоставено летище, в автобус Чавдар. Добре дошли в днешния влог! Днешният влог, приятели, е спонсориран от господин Лъчо Скандалски, защото ми даде микрофон, тъй като аз не знаех, че това днес ще се случва. Лъчо, ще обясниш малко на хората какво ще се случи днес? От информационен източник Budabass Tape Company аз съм изцяло дезинформиран и нямам никаква представа какво правя тук. Значи там е двама. Да. Но трябва да направим много хубав клип и много хубав мейкинг. Както ви казах, ние сме на летище, което се намира ето там, на онова място. Аз бях ангажиран преди няколко часа, затова нямам никаква идея какво случва, но... Какво правиш ти, бе? Селянин! Пълния помяр! Това е нелегално! Какво? Как успя да... Стига ми го, бе! Какво ме забравиш с камъни, бе? Не съм, бе! А, не, бе! Това брат ми е бил! Добре, бе, да. Мене мерси, че ми взел очилата. Докато аз преследвах този селянин, който ме замеря с камъни. Еволата! Намирате в един от автобусите на скандалските пътнически превози. Намираме се в град Сапарева баня и сме поели към дестинация, към която дори самите ние не знаем. Ако искате приключение, то вие трябва да се качите в някой от нашите автобуси. Благодарим ви. Това е нашия шофьор. Той е световен шампион по кетч. Неговото име е Кръстю. Много яко. Както хората са казали, не трябва да си кара без колан. Е, ще ме пита втората верно. Тот, що си стоял такова, аз на клипове това на интервюто ще викам, що не трябва да си кара без колан. И то бая повече точка. Три точка. Е, Йоне, врата на новия от Търно. Аз съм, споко. Е, сега си. Уи, става да отръстихте. Аз като на фонси. На Видин. И от Видин си? А, не. А? Той не е от Видин. Мали. Просто. Арди. Аз не мога да видя какво. Спреха играта. Game over. Вие сте в автобуса и нещо ви е възавладява. Писах малко, защото качите, да? Просто искате ли да го пробваме заедно, да видим дали ще ни се получи синхрон? Примерно, някой е пред вас, както Алекче е в момента, и тя като зададе грува и вие следвате. 7 и... Тупчика, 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 тупчика. Още по-скоро, още по-неглиже. В смисъл... супер, супер. Аз ще бъда отзад и ще гледам на екрана, ще се скрия някъде. Защото все пак сте доста хора. Само за това, за спеенето ми трябва нещо такова. Защото всички ще е супер малко, да. Да. В момента сетаме камерата с една вакуум машина, която за първи път, втори път е използвана всъщност. И правим различни сцени, не трябва да надграждаме се всеки изминал път. Получава се добре нещата. Да не лъщи ме.
Аз по принцип не е в нужда от такива неща, но има си процедури и трябва да се спазват. Петко, я погледни, Петко! Аха. Не му стигне докато си пия фервекса, бе! И това беше от клипа. Те си тръгват, приключихме снимки и това е. Всичко свърши. Та вече си ходим вкъщи. Оно се тича по тях да ги изпрати. И защото си нямаме работа, докато другите тръгнаха с бусчето нагоре, ние решихме да се катериме. Или по-скоро аз, защото ако помните, аз и така си се катера, защото си нямам работа навсякъде. Обаче сега слизам, защото горе няма нищо интересно. Аз мислих, че ще е интересно снимане на нещо, ама то не е. Яко ли? Какво стана? Я? Ми, обикновена снимка, като за такъв непрофесионалист като мен. Малко повече място отгоре, иначе тая е хубава. Тази е хубава, но тази следващата, която е портретна. Да. И трябва повече място отгоре, mm-hmm. Не тази. Да, видях я. Много дълго, много от краката да. Съм оставил. Е, фотошоп. Не се смейте! Сериозни! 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 А, може да нема места повече. Вземи и шапката! Шапката и вземи! Аз като ви казвам, че Петко с нищо не го бива, не си правим майтап. Е, го е! Петко! Айде, Мати! Метър! Пора метър! Оу! Роналдо! Сега пикаеш така! Тачке! На севере! Пред камерата, бе! Ей, поне е на писта! Да, парни, че не сте много малко, бе! Дегли! Назава! Ема като ритми, и като не става, и като веждата. Връщай! Ако не стане, се връща. Опа! Виж! Ами всичко е наред. Надяваме се да снимаме вече и да стане хубаво на края на монтажа. Което ще стане хубаво, въпросът е колко точно хубаво, защото не искаме да стане много хубаво и просто хубаво не ни устройва. А за да стане много хубаво, сега трябва да направим много хубави кадри. И се надявам всичките тия часове в нагласяне на някакви неща да са се заслужавали и кадрите наистина да станат много хубави и после да може да стане много хубав клип. Сега предстои да разберем дали ще ни се получи или не. Приятели, надявам се да ви е харесало. Съжалявам, че свършва до тук, обаче стана около 1 часа и аз вече трябваше да тръгвам. В момента сме около месец по-късно, няколко дни преди вие да гледате клипа и аз сега осъзнавам, че не съм го завършил, затова ето ни тук. Реално това, което се случи преди да тръгна, беше, че камерата ми вече беше супер мокра и така или иначе щеше да е хубаво скоро да я прибера, понеже да, тя е weather sealed, обаче това не означава, че трябва да я измъчвам, потапям направо и едва ли какво ли не. Какво казах? И едва ли какво ли...
Няма значение. Опитах се да снимам колкото мога, за да направя нещо като влог. Както сами виждате, това беше доста различен стил от стила, който принципно правя. Пишете долу в коментарите дали този по old school стил ви харесва, който е комбинация между old school и new school. Нещо такова. Опитвам да имплементирам малко по-кънтри стил музика, понеже както поне в този влог мен много ми хареса как се получава. Не ползвах оригиналната песен, Call of Duty, защото щях да получа демонетизиране на клипа. Можеше да се уреди да е Call of Duty вместо всичката останала музика, която чухте, обаче не ми занимаваше. Инстаграмите на всички ще оставя долу в описанието, където може да намерите и цялата ми периферия. А относно моите инстаграми, може да ме последате daniel.da.lev, както и вторият ми инстаграм, в който качвам before и after снимки. Използвайте промокод DAN за 3 до 6% отстъпка на всички продукти в desktop.bg, освен тези на RockCut, за които промокод DANCUT ще ви донесе 10% отстъпка. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника можете да купите от PhotoSynthesis. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които не лехте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао!